Здравейте, приятели! Аз съм Деси и днес ще се говорим за комуникационните умения. Комуникацията е актът на прехвърляне на информация от едно място на друго. Тя може да бъде словесна, невербална и визуална. Словесната комуникация е когато използваме думи, за да изразим себе си пред други хора, било в реч или писмено. Невербална е когато общуваме без думите. Например, с помощта на жестове, изражения на лицето, позата ни и контакт с очите. А визуалната комуникация, когато използваме изображения, диаграми, символи и други. Освен тези комуникации, много хора считат слушането за много важна част. Целта на комуникацията е да се разбере и да бъдеш разбран и включва изразяване на мисли, идеи и чувства. Междуличната комуникация, общуването между хората е процес, чрез който обменяме информация чрез вербални, невербални, писмени и визуални съобщения. Способността да общуваме ефективно е едно от най-важните умения, от които хората се нуждаят в личния си и работния си живот. Вербалната комуникация се отнася до комуникация, при която съобщението се предава с помощта на думи, изречения или писмени. Целта на всяка комуникация е хората да разберат какво се опитваме да предадем, когато говорим или пишем на други. Това е много лесно и често грешно. Да приемем, че другите разбират това, което казваме, защото ние разбираме това, което казваме. Въпреки това, хората често внасят собствените си нагласи, възприятия, емоции и мисли, за да окажат влияние върху посланието и може лесно да бъдат разбрани погрешно. Особено ако езикът на тялото ви, вашата невербална комуникация, не е съвсем правилна. Обикновено се считат 4 вида вербални комуникации. Първият вид е вътрешноличното общуване. Частните и тихи разговори, които водим сами със себе си. Второто – междулично общуване. Между двама човека на принципа един на един. Третата е комуникация в малка група, като среща на комисия или работен екип. Те включват повече от двама души, но са достатъчно малки групи, за да могат всички участници да говорят, ако желаят. Освен ако не са структурирани, те могат да станат доста разхвърляни. И на четвърто място – публично говорене, когато един човек говори пред голяма група хора. Вербалната комуникация може също да се квалифицира като устна или писмена. Ето някои предложения за подобряване на вашата вербална комуникация. На първо място, поставете се на мястото на човека, с когото се опитвате да общувате. Помислете за думите, които използвате. Ясни ли са и лесно разбираеми. На второ място, запомнете колко по-просто излагате посланията си. Толкова по-малко има възможност за объркване или неразбиране от отсрещната страна. На трето място, помислете за най-добрата среда за комуникация. Дали темата е чувствителна и по-добре се обработва лично или по-добре да се запише. На четвърто място, мисли преди да говориш. Като организирате това, което казвате преди да го кажете, можете да избегнете хъм или ми и неудобните паузи между думите. На пето място, говорете с увереност. Фактите са много важни. На шесто място, не говорете монотонно. Променяйте тона на гласа си. На седмо място, бъдете добър слушател. Слушането показва уважение към отсрещната страна, към вашия събеседник. Голяма част от казаното по-горе е от значение за общуването в групи, но ето и няколко съвета за по-ефективно групова комуникация. Първо, организирайте срещите си, съгласувайте дневния ред. Второ, слушайте другите без да ги обсъждате. Трето, бъдете уважителни, обмисляйте идеите на другите хора без да ги пренебрегвате. Четвърто, бъдете открити и честни.
Ако нещо ви притеснява, кажете го. Пето, подкрепяйте другите членове от вашата група. Комуникацията е сложен предмет с много области и умения, които трябва да се вземат предвид. Да можеш да общуваш ефективно също е умение, което като всяко друго. То също може да се научи. Ако това видео ви е харесало и ви е било полезно и интересно, се абонирайте за моя канал. Чао, скъпи приятели! Приятен и усмихнат ден!